Хей, здравейте приятели, аз съм Айхан Инфая, фотограф, видеограф и влогър. Хората, които ме знаят в YouTube, по-точно моите последователи в YouTube, всъщност знаят, че не качвам само страшни видеоклипове, не качвам само конспирации, не качвам само конспиративни теории. Аз съм на принципа, че понякога човек трябва да се весели, понякога човек трябва да се смее, а не винаги да разсъждава над някакви си конспиративни теории и тем подобни. И именно, приятели, днес в този видеоклип ще ви представя репортери, които са се разсеяли на своите работни места. Видеоклипът наистина съм сигурен, че много ще ви разсмее. И именно, приятели, в този видеоклип ще споделя с вас за репортери, които, меко казано, са се разсеяли на своите работни места. И нека да започнем, приятели. Преди да започнем видеоклипа, не забравяйте един лайк, един коментар и най-важното – абониране с камбанка за моят YouTube канал, за да получавате уведомления, когато аз качвам нови видеоклипове. А сега ви желая приятно гледане, приятели! С вас е Айхан Инфая и днес ще ви споделя за най-интересните и необичайни случаи, когато жените са се отвлекли на работа. Журналистите трябва да се държат професионално, независимо от това от кой вземат интервю. С това никой не може да поспори, но все пак мисля, че понякога чувствата пречат на професионализма или по-точно страстните желания. Ето ви отличен пример. Този мъж е станал победител на турнира по бодибилдинг и са решили да вземат интервю от него. Жената, вземаща интервю, в началото се е държала уверено и професионално, но когато той започва да говори, жената е започнала да диша по-дълбоко и да оглежда мускулите на мъжа, и по нейното лице разбираме, че тя иска нещо. Най-вероятно жената вече отдавна не слуша какво говори бодибилдъра. Определено много силно я впечатлява неговата фигура. Даже когато тя взема интервю от жената, която стои до нея, тя отново се обръща, за да го погледне за последен път. Когато се взема интервю, трябва задължително да се избере правилно и удобно място, където то ще се провежда, но понякога се правят грешки с избора на места. Това се е случило с 24-годишната репортерка от Канзас на име Катя Лик. Момичето е водило репортаж, стоейки на танка в една от военните бази в Америка. Репортажът е бил посветен за войните. Всичко е било нормално, до момента, в който група цикади не започват да отвличат вниманието й. Явно тези крилати създания са я харесали, или по-точно мястото, на което е тя. Те са летели хаотично и са се опитвали всячески да я отвлекат от речта, която тя е планирала да каже. Също и с звуците, които са издавали цикадите. Като цяло репортажа се е провалил, но в крайна сметка това ще се помни още дълго време от зрителите и от нея самата. Трудностите не биват само при репортерите, които по цели дни са по улиците, но и при водещите на новините, които просто седят в своите студия. Обаче те трябва да бъдат по-концентрирани, и то абсолютно винаги, иначе това може да има много лош край. Няколко години назад журналистка от Австралия е предала думата на своят колега репортер. Когато той е приключил и вече е предал думата обратно на водещата, видимо тя не е била подготвена или по-скоро е било скучно, а след няколко секунди, като е разбрала, че е наживо, се е изплашила. Това добре е видно от нейното изражение на лицето. Както се е разбрало след това, са уволнили водещата. Представете си това чувство да те уволнят, защото си гледал своят химикал и да сте пропуснали няколко секунди от ефира. Лично по мое мнение това е прекалено и несправедливо. Знаете ли защо считам, че уволнението след подобна грешка е несправедливо? Защото всяка една телевизионна компания се отнася строго индивидуално към своите служители. Например, преди няколко години се е случила интересна случка с водеща от новинарският канал BBC, Джоана Гослинг. След като е започнало предаването на живо, тя е стояла с фокусиран поглед към своят смартфон. Не е ясно какво тя е правила, писала си е с някой или просто е гледала новините, но това не е важно. Жената явно се е разсела от своята главна работа, но това е странно за такъв огромен канал, но за щастие на нея не са и направили нищо. Вие сами решите, кое е по-непрофесионално. За части от секундата да погледнеш към химикала си или да гледате към телефона си в една от големите медии. Мисля, че отговора е очевиден. Струва си да отбележа, че Джоана в последствие е обяснила за своята постъпка в Twitter и се е извинила за тази грешка. А как мислите вие?
Трябвало ли е Джоана да бъде уволнена или струва ли си въобще да се уволняват хора от телевизионните канали за подобни грешки? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Останете с мен до края на видеоклипа, защото ви очакват още много интересни видеоклипове. Неочаквана целувка по време на спортно интервю, пикантни ситуации по време на спортен матч и няколко интересни кадри, в които чувствата са попречили на професионализма. Тези кадри са били заснети на един от откритите турнири по тенис в Рио през 2014 година. Тук ние виждаме световно известният тенисист Рафаел Надал, който си почива между геймовете. До него стои някаква жена, която не отлепя поглед от него. Може би това е неговата лична асистентка, тогава поведението им може да се обясни. Но както се е разбрало, жената е работила на корта в качество на бол гърл, т.е. тя е била длъжна да дава топките на играчите, които излизат извън корта. Очевидно Рафаел за нея е много по-важен от самата игра. Жената силно се е разфокусирала на своето работно място, а виновникът за това е станал звездният тенисист, но най-накрая тя отделя поглед от него. Би било странно да продължи да го гледа. А ето още един случай с тенисист. Главният герой е станал френският тенисист Максим Хану и журналистката Мели Томас. 29 май 2017 година Максим е претърпял загуба от уругвайския тенисист Пабло Куевас, а след мача той е давал интервю на телевизионният канал, в който е работила Мели. Мели, която е вземала интервю, е започнала да задава нормални въпроси към французина, обаче разговорът не успява да бъде завързан още от самото начало. Французина постоянно е отключила журналистката, а след това се е опитвал да целуне Мели по врата. Някои могат да сметнат това поведение за нормално, но всъщност то е максимално непрофесионално и неадекватно от страна на професионалният спортист. Но въпреки всички трудности на Мери не е било никак комфортно да проведе това интервю. Въпреки всичко тя се е държала уверено и някак си е успяла да издържи до края. В края на интервюто тя е споделила, че ако предаването не се е излъчвало на живо, тя е била готова да удари тенисиста. Между другото, поведението не се е харесало особено и на Френската федерация по тенис. След тази проява са уволнили играча от предстоящия турнир Роланд Гарос. В тениса немалко важна роля играят бол гърлс и бол бойс, а в спортните боеве ринг гърлс. Тези жени, които носят табели с номера на раунда, освен това, те присъстват и на претеглянето, където просто са длъжни да стоят и да се усмихват, но даже и те могат да се разсеят и днес ще ви покажа кадри за това. Това е турнира UFC, категория 114 кг. Алистър Overeem е потеглил към претеглянето. Той е трябвало да се бие с Брок Леснар, когато той маха своята тениска и изведнъж боеца привлича вниманието на феновете, а и на Ариана Селесте, една от главните ринг гърлс в UFC. Жената не е успяла да скрие своят възторг и удивление, когато е видял мускулистият Алистър. Разбира се, няма как човек да не се впечатли от такава гора с мускули. А ето още един момент от UFC, който се струва да ви покажа. В този случай главната героиня е била просто служител в UFC. Всичко се е случило отново на претеглянето. За разлика от случая с Ариана, тя се е разсеяла само от един боец, а служителката е гледала всичките едновременно и видимо по изражението на лицето й не е могла да повярва на видяното. Тя не ги е гледала в очите, а буквално ги е сканирала от главата до краката. Някои хора твърдят, че тя не се е отвлякала от работата си, а точно обратно, много внимателно се е вършила. Или тя просто е следяла колко от спортистите излизат с екипировка на Рибок. Не знам, може би това не е така, но служителката много страстно е наблюдавала този процес. През 2003 година се е случило нещо много странно в американският футбол. Тогава бившият квотербек на Ню Йорк Джетс с име Джо Немът е давал интервю на журналистка Сюзи Кубер по време на футболен матч на неговият отбор. Журналистката се е държала спокойно, но това, което я отвлякла от работата й, е бил самият Джо. Както се е оказало, той е бил в нетрезво състояние. На въпросите Сюзи е получавала много странни отговори, а след въпроса на Сюзи към Джо, как се чувстваш след като съперниците ви водят с точкова разлика, той е отговорил, че всичко за каквото може да мисли в момента е да целуне нея. Всичко е изглеждало много странно и смешно. Надявам се, че ви е било смешно, че ви е било забавно, защото в крайна сметка, ако не се забавляваме, ако ги няма тези смешни, тези забавни моменти, то и живота не е интересен, то и живота не е забавен. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране в YouTube с камбанка. Чао, приятели, и до скоро!